Масовата имунизация на записаните през електронната система започва утре. 70 000 души вече са се регистрирали. Единствената налична ваксина обаче към момента е на AstraZeneca. Как ще се промени организацията? Подробностите след малко. И още е в посвета и у нас. Едва върнали се в училище, учениците в София от 5 до 12 клас отново се прибират вкъщи, молове и фитнеси остават отворени. Аз не мога да разбера как всичко в тая държава може да работи по един или друг начин, а само децата са проблем. Къде другаде ще има нови ограничения и какви? Еврокомисията договори допълнителни 4 милиона ваксини на Pfizer за следващите две седмици. Кръци задигнаха нови пътни знаци от наскоро ремонтиран участък в Разградско. Най-вероятно са съглушвач са рязани. Помитни са откраднати 11 стълба с 20 знака. Договор между БНТ и Македонското радио и телевизия. Двете медии ще си разменят предавания и новини. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. В сряда на 10 март. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Ново затягане на мерките срещу разпространението на COVID-19 в 10 области у нас заради увеличаващия се брой заразени. В 24 области в страната. Те са над 120 на 100 000 души. За едно денонощие новите случаи с коронавирус са повече от 3500, т.е. над 20% са положителните тестове. От утре започва вакцинирането на записаните в електронната система. 335 пункта в страната ще осигуряват така наречените електронни зелени коридори. За сега там ще вакцинират само с препарата на AstraZeneca. Всичко за новото затягане на мерките от Цанка Николова сега. Добър вечер. Добър вечер. Ситуацията днес много напомня на тази през ноември и декември миналата година. Повишен брой заразени на 100 000 и голям брой хоспитализирани. Това доведе и до нови мерки, но на локално ниво. В 10-те области, които са с най-висока заболеваемост, ограниченията най-често са за учениците и ресторантите, но и родители и ресторантьори реагираха остро на тези ограничителни мерки. На някои места затварят и моловете, театрите и кината. Ако ситуацията се влоши, моловете и фитнесите в София също ще бъдат затворени. Обмисля се също и съдействие от страна на полицейските служители към спешните медици. Единствената мярка на национално ниво е забраната за износ на нискомолекулярните хепарини и миорелаксантите. Така по думите на здравния министър, държавата ще има достатъчно количество за хората в нужда. Обобщение на критичните точки от страната предлагам да видим в следващия репортаж. Локалният принцип за въвеждане на допълнителни противоепидемични мерки за момента е най-уместен, подчерта здравният министър. Ако се вземат мерки на национално ниво към настоящия етап, няма да имат тази справедливост, която искаме да получат хората навсякъде в страната. В Плевен, където заразените са почти 600 на 100 000, от полунощи през следващите две седмици се въвеждат строги мерки. Онлайн обучение за учениците от 5 до 12 клас, затваряне на молове, фитнеси, кина и театри. Маските стават задължителни на открито при струпване на много хора. Мярката не важи за улиците и парковете. Всяко едно предпазване от тая чума си е полезно нещо за човек. Осложнената ситуация е наложила и увеличаване на болничните легла от 15 на 20%. Затягане на мерките от петък ще има и в София. Натискът върху болниците се увеличава. Около 65% са интензивните легла заети и около 60% са за леки и средно тежки форми. Пенчев поясни, че колкото и да се увеличават случаите, системата ще издържи, защото в София има достатъчно болнични легла. Продължават работа кабинетите в общинските ДКЦ-та или бивши поликлиники, които да позволят на хората, които са с съмнения или пък с по-леки симптоми, да посещават, да получават медицинска помощ, да правят своите тестове, без да натоварват допълнително лечебните заведения.
До 26 марта в столицата учениците от 5 до 12 клас ще учат онлайн. Аз не мога да разбера как всичко в тая държава може да работи по един или друг начин. А само децата са проблем. Още от началото на пандемията те са най-големия проблем. Тъмън бяхме щастливи и доволни, че всичко се връща към нормалния начин на живот. И изведнъж отново вкъщи. Чувства се много по-добре, когато е в клас. Да. Успява ли вкъщи да се подготви? О, не. Всичките помагаме, баща му, аз, кой с каквото може. Ограничение и за заведенията. От петък в продължение на две седмици ще работят с час по-малко. От бранша реагират остро. Работим с намалено работно време до 11 часа, знаете, което значи 22:30 даване на сметки, което значи 22 часа последни поръчки. И работиме на 50% капацитет при 100% разходи. В София се преустановява присъственото обучение във висшите училища и в центровете за извънкласни занимания. В Бургас от петък учениците от 5 до 12 клас също ще учат онлайн до 26 март. Детските градини остават отворени. Маските стават задължителни и на открито, където се забелязва струпване на хора, а заведенията ще затварят час по-рано. Без жива музика и с изключително засилен контрол и проверка, които ще почнат още от тая вечер. За маските, много важно, задължително на открити и закрити обществени места, т.е. там, където има масово струпване на хора. Там, където някой е решил да тича в морската градина, няма как да изискам от него да бъде с маска. Фитнесите и моловете към този момент няма да бъдат затваряни. Ако Бургаска област достигне заболеваемост от 600 души на 100 000, ще се предприеме и тази мярка. Разкрити са повече легла в COVID-отделенията в Бургас. Натискът е огромен. Вчера при стрижа са минали 34 пациента, от които 20 са хоспитализирани. Смятайте, значи хоспитализираме повече от 50% от пациентите. Това означава, че те идват в тежко състояние. Ограниченията за учениците и ресторантите ще важат и в Благоевградска област. За две седмици там затварят кината, фитнесите и моловете. Ново затваряне на търговските центрове в страната ще доведе до пагубни последствия. За заетите 150 000 души предупреждават от бранша. В момента има области в държавата, където има високо повишение на разпространение на вируса, където изобщо не съществуват търговски центрове, което ясно показва, че търговските центрове не са причина за разпространение на вируса. Ние следваме абсолютно всички епидемични мерки. Премиерът коментира днес, че толкова либерални мерки, като в България, няма никъде другаде. Нищо от това, че сме разрешили по-свободен начин на живот, нормален начин на живот, не означава, че не трябва да се пазиме, че не трябва да внимаваме, че не трябва да носиме маските си или да не се събираме в големи количества хора. Министър-председателят съобщи, че до месец ще бъдат вакцинирани най-уязвимите групи. В кои области още се затягат мерките? Пълната информация четете в сайта ни bntnews.bg. Електронните зелени коридори в 335 пункта в страната ще са отворени от утре. 70 000 души са се записали до този момент за вакцинация през електронния регистър. 30 000 от тях са в столицата. За сега имунизацията ще се извършва само с вакцината на AstraZeneca, съобщиха от Здравното министерство. Майя Димитрова с подробностите. Здравейте! Много въпроси сред желаещите да се вакцинират предизвиква електронния регистър преди утрешния официален старт на зелените коридори. Здравните власти призоваха за разбиране поне в началото и обещаха утре да няма опашки. За сега е ясно, че хората, които са избрали и РНК ваксина, ще трябва да почакат. Това са повече от половината хора. Те ще се наложи да се запишат отново в системата и така на практика ще загубят реда си, но повече в репортажа. Един от първите, който успява да запази час за 11 март, е Росен Белов. Ваксината ще е за 76-годишната му майка, която е с онкологично заболяване. Лекуващите и лекари препоръчват РНК ваксина и затова те избират именно нея. Днес обаче Росен получава обаждане от Пирогов. В пункта ще е налична единствено ваксината на AstraZeneca. Казахме, че с AstraZeneca не желаем да бъде вакцинирана и поискахме друга дата за РНК. Оттам ни казаха, че регистрацията автоматично се изтрива и че трябва да направим нова регистрация. Всички дати обаче в момента са заети. Първата възможност да опита да запише час е на 1 април. Реално не се запазва реда и при възможност, т.е. при наличие на РНК ваксини да бъдеш вакциниран, а се губи реда и се записваш наново на края на опашката. Чувствам се не само подведен, аз съм наистина и много ядосан
и притеснен. Според Здравното министерство, изборът на ваксина, който позволява системата, не означава, че на този ден ще има точно тази ваксина във вашия пункт. Това, че са заявили предпочитания към ваксина, не означава, че ние сме казали, че тези предпочитания ще са обвързани с налични дози ваксини точно от тази конкретен тип ваксина. Най-голям процент от записалите се са пожелали именно РНК ваксина. Според директора на Столичната здравна инспекция, в понеделник се очаква доставка на Pfizer и тя ще се пренасочи и към зелените коридори. Така че, ако хората, които имат желание да се ваксинират, могат да отидат и да се ваксинират с Астра, а тези, които желаят за Pfizer, да изчакат до следващата седмица. Доктор Павлова от Варна казва, че едва от вчера има достъп до системата и вече е открила доста нередности. Объркани са адресът на пункта и работното време. Даден е личният и телефон. Освен това не е получила нужните и ваксини за утре. Има много грешки в функционирането на самата система, които създават напрежение и създават, даже бих казала, хаос. За ревакцинация за един час са записани по 7-8 пациента. Няма лошо. Ние успяваме за ревакцинация и по толкова да направим. Но не може за първа игла да се дават само по 5-6 човека на ден. За утре аз имам записани пациенти, но днеска от Рези и Варна не получихме нито един флакон за утрешния ден. Създадена е организация да няма неизползвани ваксини. Ако има отказали се, дозите ще се пренасочват към други желаещи от фазите. Не мога да ви обещая, че утре на 11 всичко ще е прекрасно и наред навсякъде. Трябва да бъдем наистина честни и реално мислещи хора. Винаги в началото може да има проблем. Това са неща, които в нормална среда, обикновена среда, се внедряват с години и месеци наред. Възможните дати за избор в регистъра са за 3 седмици напред. А какво показват данните до момента? В страната ни са вакцинирани общо 302 151 души, като за последното денонощие те са 8019. Получилите втора доза са 51 644. А според независимо социологическо изследване на Gallup International, проведено между 22 февруари и 1 март сред 1008 души, желанието на българите за вакциниране расте. Към началото на януари и февруари 27% са искали ваксина, а 48% са били против. Сега 36% искат, а 41% са против, т.е. ножицата между искащи и неискащи се затваря в полза на искащите, коментират от Gallup. Спада и делът на колебащите се от 24% преди до 20% сега. 3% от българите смятат себе си за вакцинирани. Най-силно искат ваксина най-възрастните. Европейската комисия договори допълнителни 4 милиона ваксини за държавите от Европейския съюз за следващите 2 седмици. Целта е ускоряване на вакцинирането, особено на местата, където се разпространяват новите варианти на COVID-19, каза Урсула фон дер Лайен. Държавите ще могат на пропорционален принцип да закупят допълнителни количества, освен до сега договорените. Кореспондентът ни Десислава Апостолова с подробностите. Въпреки че броят на смъртните случаи намалява, се наблюдава рязко увеличаване на броя на заразените и хоспитализираните през последните седмици във всички държави от Евросъюза, каза фон дер Лайен. Според нея Брюксел е особено обезпокоен от новите огнища, в които се разпространяват по-заразните нови варианти на COVID-19. В тази ситуация Европейската комисия договори допълнителни 4 милиона дози за държавите членки от ваксината на BioNTech и Pfizer, които ще бъдат доставени още през март. Това са количества, които са допълнение към досега договорените доставки. Ваксината на BioNTech и Pfizer е доказала, че е ефикасна и срещу новите варианти. Допълнителните 4 милиона дози ще бъдат предоставени за закупуване от държавите членки пропорционално на тяхното население. Увеличаването на доставките още през март е станало възможно заради разширяването на производствения капацитет на BioNTech Pfizer в Европа. Фон дер Лайен припомни, че е имало над 100 кандидати за развитието и производството на ваксини в Евросъюза, но Брюксел е избрал най-добрите.
Ако не бяхме договорили заедно ваксините, не искам да си представя каква щеше да бъде ситуацията днес, когато 4-5 големи държави щяха да имат ваксини, а малките нямаше да имат достъп до никакви видове ваксини. Силата на Европейския съюз в преговорите помогна много. Фон дер Лайен коментира, че появата на нови огнища е накарала някои държави членки да приемат строги мерки и да въведат отново гранични проверки. Според нея, допълнителните ваксини могат да спомогнат и за гарантирането и възстановяването на свободното движение. И сега за пари кабинетът осигури 105 милиона лева за изплащането на добавката от 50 лева за месец април на всички пенсионери, независимо от размера на техните пенсии. Това са над 2 милиона и 100 хиляди възрастни хора. Помощ от 120 лева през април пък ще получат пенсионерите с доход между 300 лева и 1 стотинка и 369 лева. Средствата за добавките към пенсиите са осигурени от централния бюджет. В момента над милиард вече са отишли по сметките и в българските пенсионери по време на пандемията. Над милиард. За новата учебна година правителството отпуска и 35 милиона и 600 хиляди лева за еднократна помощ на всички първокласници и осмокласници. По тази мярка няма доходен критерий, което означава, че семействата на всички близо 118 500 деца, които ще бъдат записани в първи и в осми клас, ще получат по 300 лева. С още над 2 милиона лева ще бъде подпомогнато изграждането и реконструкцията на детски градини и училища, а други над 4 милиона лева бяха отпуснати за подпомагане на хората със свободни професии в музикалното изкуство. Всички тези средства се отпускат като мярка за справяне с последствията от COVID-пандемията. И за тези, които са затруднени с вноските по кредитите си заради COVID-кризата, може ли да има ново удължаване на мораториума върху заемите, очаква ли се ръст на банковите лихви? И още, НАП затяга контролът върху данъците от онлайн продажби. Как? Темите гледайте в предаването Бизнес БГ с Илина Бисерова от 21 часа. Спирането на границата за неплатени такси противоречи на Конституцията. Това е становището на Върховния административен съд. Окончателното решение по казуса ще е на Конституционния съд. Става дума за текстове от Закона за движение по пътищата, въз основа на които при преминаване на граничните пунктове от КАТ спират колите от движение за неплатени такси и отнемат временно свидетелствата за управление на шофьорите. Текстовете бяха атакувани от омбудсмана. Иван Терзиев прекарва лятната си почивка в Гърция. На отиване преминава безпроблемно граничен пункт Кулата. Навръщане обаче получава неприятна изненада. И казаха, имаш някакъв фиш от 2017 година, при Перник са те снимали там и 50 лева глоба. Иван решава да плати на място, като се възползва от правото на отстъпка. Тук минават доста коли и като не могат да те намерят по страната, тук е варианта да те намерят и да ти го връчат. Шофьорите споделят, че подобна практика срещу несъбираемите глоби образува големи задръствания през лятото. Това е пълна глупост за мен. Трябва да има по-хубав контрол вътре в страната. Напълно незаконно да се връчват тия фишове на границата. При положение, те ти го връчат и иска да го платиш. Това е изнудване. Според данните на Пътна полиция, подобни мерки обаче дисциплинират шофьорите. През юни миналата година на граничните пунктове на страната са връчени над 16 000 електронни фиша на обща стойност над 2 милиона лева. Юристи атакуват остро подобни мерки. През лятото започва да валят жалби към омбудсмана, основно от пътуващи до Гърция. Шофьори без банкови карти са били насочвани към банкови клонове в близките населени места. Омбудсманът изтъкна и друг проблем. При връчване на наказателно постановление или фиш има 14-дневен срок за обжалване. Тъй като не е ясно кога санкционираният ще се върне отново в страната, това възпрепятства правото му на защита. И още... Самата система на КАТ се оказа, имам и такива жалби, че много често не отразява вече платените глоби. За мен би следвало да бъде незабавно преустановена тази практика. Според Диана Ковачева, икономически интерес на държавата не може да доминира над конституционните права на гражданите. Становище на Върховния административен съд посочва, че оспорените разпоредби нарушават принципа на правовата държава и ограничават правата на гражданите. Върховните съдии посочват още, че липсва правна логика в отнемането на книжки и временното спиране от движение на границата с мотива, че по този начин се осигурява безопасността на движението по пътищата. Аз съм за това нарушителите на
пътя да бъдат санкционирани и това следва да бъде така, но на границата не е мястото за събирането на неплатени глоби или за връчването на постановления. Прилагането на принудителни административни мерки спрямо тези, които не са платили глобите си, е абсолютно незаконно, тъй като неплащането на глоба не е престъпление или нарушение само по себе си. През ноември след заведени дела върховните съдии наредиха на МВР да прекрати безусловно проверките за неплатени и невръчени актове на пунктовете с Гърция. Очаква се в края на март решение на Конституционния съд по казуса. От Пътна полиция отказаха коментар с мотива, че не коментират съдебни решения. Криминален казус от Разградско. Крадци задигнаха 20 нови пътни знака на стойност близо 5000 лева от наскоро ремонтиран пътен участък. Агенция Пътна инфраструктура трябва да ги възстанови до края на месеца. При редовната си проверка служителите на Агенция Пътна инфраструктура откриват, че поставените през есента знаци са отрязани, демонтирани и прибрани. Най-вероятно са съглушвайши са рязани. Помнихме, че са откраднати 11 стълба с 20 знака. Голяма част от изчезналите знаци са ето тези стрелки, показващи остър завой. Без тях през нощта невнимателният шофьор може да излети от пътя. Липсват също знаците стоп и забранено изпреварването. Актът е много неприятен и дори грозен. Според мен предпоставка наистина има за ПТП-то. Опасен завой, не се вижда нищо. От агенцията предполагат, че откраднатите знаци вече са в някой частен двор. Знаците по принцип за нищо не могат да им потребват. Самите тръби може би за нещо тяхно. На вторични суровини би трябвало никой да не им ги приеме, тъй като подлежат на санкции самите фирми. Само през миналата година по пътищата в страната са унищожени над 1200 знака. Половината от тях са откраднати, а щетите са за над 600 000 лева. Изчезнали са и 48 метра мантинели за близо 6 милиона лева. Мъжът, който прегази с колата си жена миналото лято в Самоков, е предаден на съд. Недялка Джикова, която получи тежки наранявания, дълго време беше в кома и още се възстановява. При инцидента извършителят Виктор Делигълъбов е бил другиран зад вулана. Виктор Делигълъбов е предаден на съд за умишлено причиняване на тежка телесна повреда. Мъжът е бил зад вулана на автомобил с камера за обратно виждане и парктроник. Тръгнал е да направи маневера назад, виждала е облечената в светлоотразителна жилетка служителка на синия зона в Самоков, Неделка Джикова, и въпреки това е ударил жената. Тя паднала, а той продължил, прегазил я и втори път. Все още обездвижената Неделка говори пред посвета и у нас. Не мога да самостоятелно да върша нищо, не мога да се обслужвам сама. Помага ми се. Надявам се да си свършат работа съдиите. Навеждаме на мисълта, че може да има някаква справедливост. И трябва да има, защото това е, когато един човек бъде наказан, вече другите ще се опитат да се осъзнаят дали да направят едно нещо или не. Доказателства в подкрепа на тезата, че Делигълъбов е действал с умисъл, прокуратурата вади от фактите, че мъжът е бил зад вулана след като е употребил наркотици. Освен това е напуснал мястото на катастрофата и не е оказал помощ на пострадалата. Характерното за този вид престъпление е, че водачите управляват моторни превозни средства след употреба на алкохол и наркотични вещества, като по този начин сами създават предпоставки за извършване на престъпления, в конкретния случай на пътно-транспортно произшествие, съответно е на лице и вредоносен резултат, именно телесни повреди на пострадалото лице. Ако бъде признат за виновен, Делигълъбов може да лежи в затвора от 3 до 12 години и ще бъде лишен от софиорска книжка. Пострадалата Неделка Джикова ще предяви граждански иск за обезщетение. Майката, обвинена за убийството на двете си деца в Сандански, остава още 30 дни в психиатрична клиника. Повече от 2 месеца Кристина Дунчева прекара в следствения арест в Благоевград, в началото на февруари беше преместена в психиатрията към затвора в Ловеч. За да се изготви обстойна психиатрична експертиза, обаче окръжната прокуратура в Благоевград поиска ново удължаване на срока, а окръжният съд уважи искането. Прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет реши да изпрати цялата допълнителна информация, която е поискана от Лаура Кьовеши за избраните от страната ни европейски
делегирани прокурори. Европейският главен прокурор, припомням ви, поиска допълнителни данни за 7 от кандидатите, само за 3 няма възражения. Днес стана ясно, че още в началото на годината българският прокурор в Европейската прокуратура изпратила писмо до окръжните прокурори, в което се казва, че за делегирани прокурори могат да кандидатстват действащи съдии, прокурори и следователи. Главният прокурор информира колегите си от прокурорската колегия, че процедурата още не е приключила и размяната на информация с Европейската прокуратура е конфиденциална. По тази причина не може да се огласяват както детайли от писмото, с което Лаура Кьовеши е поискала допълнителна информация, така и подробности от отговора, който колегията ще изпрати. Кандидатите трябва да бъдат назначени от колегията на Европейската прокуратура, т.е. крайното решение предназначи на колегията на Европейската прокуратура. Гешев подчерта още, че прокурорската колегия трябва да отговори и да предостави цялата допълнителна информация, която Кьовеши е поискала. Според него в отговора се съдържа и голямо количество лична информация за 7 от кандидатите, включително подробности за всички дела, по които са работили. Това е още една причина да се запази конфиденциалност на този етап. Главният прокурор отбеляза още, че трябва да се спазят и правилата, които е проел колегиума на Европейската прокуратура през ноември миналата година за предложение за европейски делегирани прокурори. Прокурорската колегия дължи отговор. Дължи отговор не толкова заради самата прокурорска колегия, не толкова заради съдебната власт, Висшия съдебен съвет и прокуратурата. Ние дължиме отговор заради професионалната биография и достоинство на цялото, ще го кажа така, съсловие на прокурорите и следователите. Стана ясно, че освен допълнителна информация за кариерното развитие и конкретната работа на част от кандидатите, Кьовеши е поискала и да се представи точно какъв е статутът на магистратите у нас и какви са разликите между отделните магистратски длъжности. В Европейската прокуратура вече е изпратен пълен стенографски запис на английски език от изслушването на кандидатите. Ще бъде изпратен и пълен запис на днешната дискусия. Зимата не си е отишла. Валежи от дъжд и сняг в почти цялата страна днес. От Агенция Пътна инфраструктура призовават всички шофьори да тръгват на път подготвени и да карат със съобразена с зимните условия скорост. Каква е обстановката в момента? Въпрос към Йоана Миланова. Добър вечер, Йоана. Добър вечер. Намирам се на Цариградско шосе в София, където виждате зад мен снегорини, които са в готовност при необходимост да излязат на пътя и да обработват настилките. Към момента 60 са снегопочистващите машини, които са на терен в столицата и обработват улиците срещу заледяване. Над 230 пък са снегорините, които почистват републиканските пътища. При усилване на снеговалежа ще бъде включена допълнително техника, уверяват от АПИ. При необходимост ще бъдат затварени и определени участъци за обработването им с химически вещества и инертни материали, а там, където се налага заради силния вятър и снегонавявания, е възможно трафика да бъде изцяло спиран до пълното почистване на пътя. Благодаря ти, Йоана Миланова, за пътната обстановка в страната. А с повече информация за времето у нас в студиото вече е Ева Кикерезова. Добър вечер, Ева. Добър вечер. Оправдават се очакванията за сериозна валежна обстановка и от дъжд, и от сняг. Причината – средиземноморски циклон, който преминава през Балканите и пренос на по-студен въздух от север. До момента снежната покривка е все още до около 10 см, но през нощта ще продължи да вали, като вече в почти цялата страна ще е сняг, а в комбинация с силния вятър ще има райони с виелици, силно намалена видимост и навявания. До края на утрешния ден валежите навсякъде ще спрат, а къде обстановката през нощта ще бъде най-осложнена? Подробности в прогнозата за времето. Благодарим ти, Ева Кикерезова, с информация за времето. Водещото от света в Атина няколко хиляди души се събраха в един от кварталите на гръцката столица заради полицейско насилие по време на арест на млад мъж преди дни. Напрежението бързо се покачи и се стигна до сблъсъци. Квартал на Ясмирна и Фатина заприлича на бойно поле. Коктейли Молотов летяха към полицаите, които пък отвърнаха на демонстрантите със сълзотворен газ и водни оръдия. Напрежението на планирания като мирен протест бързо достигна точка на кипене. Около 5000 души се събраха в гръцката столица на демонстрация срещу полицейското насилие. Поводът – побойнат младеж, арестуван преди дни.
Според органите на реда, младия мъж е отказал да сътрудничи и е нарушил противоепидемичните мерки. Кадри, разпространени в интернет обаче, показват привидно непредизвикан с нищо побой с палки от страна на полицаите. По случая вече тече проверка на прокуратурата, но това не успокои напрежението сред жителите на квартала, които се събраха пред местното полицейско управление. Около 200 души се опитаха да штурмуват сградата. Пострадали са 4, сред които и един полицай, който е с опасност за живота след удар по главата с камък или друг тежък предмет. Тези сцени на насилие, на които станахме свидетели в Атина, не бива да се повтарят. Трябва да си извадим поуки от факта, че един наш сънародник, един млад полицай, е с опасност за живота. В моменти като този е необходимо да бъдем по-спокойни и умерени. Обръщам се към младите хора, които са предопределени да създават, а не да разрушават. Заслепени от гнева си не можем да постигнем нищо. Гръцкият парламент се събира, за да обсъди зачестилите случаи на агресия по време на протести. Преди 78 години на днешния ден България спасява близо 50 000 евреи от сигурна смърт. По повод 10 март председателят на парламента написа във Фейсбук, че днес свеждаме глави и заявяваме, че остро осъждаме всяка проява на ксенофобия, антисемитизъм, религиозна и етническа нетърпимост навсякъде по света. А в своя позиция президентът посочва, че от векове толерантността и уважението към различните етноси и вероисповедания са сред най-ярките добродетели на българския народ. Следва разказ за спасението. Татяна Йорданова се срещна с една от оцелелите. Нашата махала имаше българчета, еврейчета, циганчета. Никой не се питаше кой какъв. Децата не подозирали, че в Германия се прави списък. И те влизат в него. За всички евреи се казва завуалирано, че е намерено окончателно решение. В превод... Унищожение. Унищожение на 11 милиона евреи в Европа по това време. Там има една значка. Вижте я. Означавала хиляди ограничения и никакви права. За евреите имаше вечерен час. Особено едно момче имаше браник и казваше: "Айде, чифутчетата дома." Беше издадена заповед по кои улици можем да минаваме. Забранено беше през централните улици, централния площад. Забранено беше да се посещава кино и театър. Счупени прозорци и уволнени от работа родители. Бащи изпратени в лагер. Деца гонени от час. Еврейчетата крачка напред. И като излезем крачка напред, ни отстраняваше от заниманието. И майки, които подготвят децата си за път. И майка ми седна на шевната машина и ни уши торби. Слуха беше, че отиваме в Полша. За какво отиваме? На работа. Някои деца се радваха, че ще пътуват. И те никога не са излизали от града си. Но майка ми и баща ми вече знаеха къде отиваме. Тук идва най-щастливото за Виктория "но". Багажът е готов, но духовници, политици и интелектуалци извоюват спасението на евреите, докато Германия нервно чака влака от България. Цар Борис, от когото в последна сметка зависи последното решение, просто се скрива. Влакът от България никога не тръгва, като най-щастливо непристигналия влак. Не само не искам, то не трябва да се забравя. И за телевизия. Генералният директор на Българската национална телевизия Емил Кошлуков и неговият колега, генералният директор на Македонското радио и телевизия Мариан Цветковски, подписаха договор за сътрудничество. И дадоха заявка за задълбочаване на съвместната работа, обмен на информация и продукция. Двете телевизии препотвърдиха своите добри работни отношения, дългогодишно партньорство и погледнаха към бъдещето. Това е договор с Македонската обществена телевизия, в който се надяваме да започнем да работим по-активно, да разменим предавания, техни да покажем на българската телевизия, наши на македонската. И докато политичарите правят политика, историчарите правят история, ние да правим телевизия.
Може да покажем красиви репортажи за Македония, за Охрид, страхотни места има. Те могат да видят български, може да има македонска музика и фолклор. Ние може да имам наш и двата народа да се опознават и да се чуват. Мисля, че това е пътя. Ме радува тоа што имаме пријателски односи со Бугарската национална телевизија и тоа што го кажа колегата, ќе продолжиме да правиме размена на програми од областта на туризмот, на културата, на образованието, на музиката, на дневни информации, на вести. Ние наскоро сакаме да отвориме дописништво во Софија. Се надевам дека и БНТ ќе отвори дописништво во Скопје, во Македонија, така да на еден заеднички начин да успееме да ги доближиме телевизиите што е можна поблиску. Сближаването предвижда и внедряването на иновации, квалификацијата на кадри и обединението на ресурси за реализиране на копродукции. Виктория ще представи днес песента на България за Евровизия 2021. Това ще се случи в края на специалния концерт, който ще бъде излъчен по БНТ 1 от 22 часа. Музикалното шоу ще обедини около проекта Евровизия в България, едни от най-популярните личности в шоу-бизнеса у нас, които ще представят всяка една от 6 възможни песни на Виктория за конкурса, както и някои от най-големите хитове. Тази вечер ще изпълня за първи път своите песни от дебютния ми албум Little Dramatic, което е много вълнуващо. Също така се включиха и много известни личности от цяла България да ме подкрепят в концерта и на края на концерта ще обявя коя е българската песен за Евровизия 2021, така че очаквайте. Следва предаването Гласовете на България тази вечер с Пас Киос. Още новини ще намерите в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Хубава вечер! Довиждане!